Американската компания Google съобщи за създаването на най-мощния квантов компютър в света. Той е с изчислителни възможности, многократно надвишаващи тези на съвременните суперкомпютри. Процесорът му може да извърши изчисления непосилни за други подобни устройства само за 3 минути и 20 секунди. За сравнение, най-мощният до момента в света компютър Summit на IBM би могъл да се справи със същата задача за около 10 000 години. От Google съобщават за разработката в научен доклад, публикувани на сайта на NASA. Любопитно е, че часове след като информацията се появи на сайта на космическата агенция, тя беше премахната от платформата. Според Financial Times, споменатата система за сега може да осъществява едновременно само едно техническо изчисление. Преди квантовите компютри да могат да решават практически задачи, ще минат години, смятат експерти. Разработчиците на този проект все пак определят резултатите от него като важна стъпка по пътя към реализирането на пълномащабен квантов изчислителен процес. Амазон минава на електрически автомобили за доставки. Интернет-гигантът започва новата си програма за опазване на околната среда, чиято цел е да постигне нулеви въглеродни емисии към 2040 година. Ако компанията се справи с амбициозната си цел, тя ще изпревари с десетилетия страните, подписали Парижкото споразумение за климата. Като част от мерките по този план, компанията обяви, че ще поръча 100 000 електрически транспортни средства от базирания в Чикаго стартъп Rivian. Вановете ще бъдат проектирани и произведени във фабриката на компанията в Иллинойс. Те ще споделят много компоненти с вече обявените от Rivian пикапи SUV, включително батерии, задвижване и електрически мрежи. Карусерията, дизайнът, софтуерът и окачването ще бъдат разработени специално за нуждите на технологичния гигант. Вановете ще извършат последния етап от доставките и ще се съчетават без проблем с съществуващата логистична мрежа на Амазон. Целта е стартъпът да достави 10 000 от превозните средства до 2022 година, като най-високата версия на пикапа R1T ще може да ускорява от 0 до 100 км за около 3 секунди и ще има пробег от почти 650 км. Най-високият мост в света се намира в Китай. Съоръжението носи името Бейпанджан и свързва две планински провинции в югозападната част на страната. Преди да бъде изграден мостът, теренът е бил много трудно достъпен. Сега хората могат да наблюдават завладяващата природа, докато пътуват. Изграждането на съоръжението включва и много технологични пробиви. Затова и мостът печели медала Густав Линдентал, своеобразна Нобелова награда за инфраструктура на 35-та международна мостова конференция през 2018-та. А световното първенство на моста е признато и от Гинес. Съоръжението се издига на 565 метра над реката Бейпанджанг. Четирилентовото трасе е с дължина 1341 метра. Моста струва на Китай над 1 милиард юана или над 140 милиона щатски долара. След построяването му на местните им е нужен не повече от час, за да шофират до Суанвей Сити в Юнан. Времето за преминаване между двете населени места преди е отнемало поне 4 часа. Изследователи от Франция разработват ямъра скенер с супермагнит. Той би могъл да произведе изображение на мозъка с много по-висока разделителна способност от действащите в момента подобни устройства. Машината ще открива и сериозни болести на мозъка още в зародиш, смятат създателите й. Надяваме се, че този магнит като функция на ядрено-магнитния резонанс би ни позволил да разгледаме ролята, принципите и механиката на тези мозъчни слоеве, за да разберем по-добре нашият мозък и как той работи, и да изучим характеристиките на това, което е специално за човешкия вид, като музика, математика или език. Благодарение на тази технология, 11 Тесла машината на Изеут може да изпращаме и по-дълбоки вълни за потенциално откриване на болести. Магнитът Айселт ще генерира магнитно поле от 11,7 Тесла. При тази степен можем да произведем изображение с много висока разделителна способност. 11,7 Тесла е 230 000 пъти по-силен от магнитното поле на Земята. Новият супермагнит е с дължина 5 метра и тегло близо до това на синия кит. След като бъде готов, то ще произвежда изображения 10 пъти по-ясни от получените с най-модерната ямъра машина в момента. Класическите болнични магнитни резонанси излъчват от 1 до 3 Тесла. Очаква се разработката да е напълно готова в началото на 2021 година.
Ръкавица с вграден въртящ се жироскоп помага на хора с Паркинсон и състоянието есенциален тремор. При тези диагнози ръцете на пациентите треперят толкова много, че ежедневните задачи като ядене и пиене стават невъзможни. Дори в медицинското училище не ни учат за това състояние – есенциален тремор. А буквално 200 милиона души в световен мащаб живеят с него. Нашето устройство, като при жироскопа, всъщност противодейства на треперенето на ръцете веднага и мигновенно. За мен е голямо нещо да мога да си сложа малко грим и да сложа колие. Не мога да го направя, ако няма някой тук, за да ми помогне. Има всякакви неща, които не мога да направя, но тези жироръкавици ми позволяват да запазя повече от своята независимост. Монтиран на гърба на ръката, жироскопът противодейства на всякакъв тремор, свеждайки трептенията до минимум. Сега създателят на ръкавицата слага на пауза медицинската си кариера, за да доразработи продукта и да получи медицинско одобрение за него в Съединените американски щати и Европейския съюз.